Здравейте, български приятели, на всички, които говорят български у нас и по света. Днес ще ви прочета приказката "Да ловят луната в езерото". Една нощ луната светела ярко над земята. Група маймуни играели в гората. Изведнъж една малка маймунка извикала силно: "Елате да видите, в езерото има голяма луна." Всички маймуни тичешком отишли да видят. О, наистина! Кръглата луна била на повърхността на езерото. Дали луната от небето не е паднала в езерото? Поглеждайки нагоре, луната била все още там, на небето. Нищо де, хайде да я извадим от езерото. Щом маймуните пъхнали ръце във водата и пляс! Чул се един силен плясък и луната във водата се разбила на парчета. Маймуните се зачудили как е възможно това. Текста, който току-що ви прочетох, можете да намерите в коментарите, заедно с пинина и с българския превод. Тази приказка, освен на китайски с пинин и на български, е преведена и на руски, френски, английски, италиански и немски език. Приятен ден ви желая и всичко хубаво до следващата ни среща!